Chama-se Cambio União Sorosa nessa celebratória. Завръщане за Мартин Луков на вратата на националния отбор. Имаше доста работа и инкасира и цели три попадения. Коментарът ти за този матч? Първо, разочарованието от всички нас е голямо. Така, за жалост, загубихме днес. Да, създадаха ни доста ситуации. Все такива от наши грешки и лесни. Тръгна матча много добре за нас. Имахме шанс да победем. За жалост не успяхме. Нали, всеки изпуска дуспа. Това няма значение. Трябваше да продължим. Качи ли малко ни липсваха повече ситуациите пред противниковата врата през първото полувреме. Инкасирахме гол от нищото, спорна топка, просто рикошет, отиде в техен състезател. Не мисля, че първото полувреме кой знае какво са създали домакините. Започнахме според мен добре второто полувреме, успяхме да изравним и след това една ситуация за една секунда, просто бързо изпълнение на статично положение, за което не бяхме подготвени. При 2 на 1 вече оставяха малки минути до края и се полуголихме и така допуснахме и трети гол. Смятам, че не би трябвало и ние да се оправдаваме, пък и Ясен Петров каза, с изкуствената настилка на терена, но тя повлия ли по някакъв начин според теб на отбора? Ако кажеш, че повлиява, то звучи като оправдание, но това е факта. Два дена тренираме, наистина по-различен начин се усеща, дори да бягаш на този терен, топката, всичко, но каквото е за нас, такова и за домакина. Няма никакво значение, те се приспособиха по-бързо и успяха да победят. Не е оправдание терена. Трудно, наистина беше много трудно, но не мисля, че това трябва да не е оправдание. Добре, благодаря ти. Мерси. Още думи от нашия лагер, само след малко. Връщаме се сега на тези минути, за които казахме. Градата беше 1-1.